Изпълняваме команда с SSH. Просто нещо е, че може да копираме някакви файлове. Командата е SCP. Така. Това е MDP сумата на този файл, памет хаш. На другата конзола ще се влогнем тук. И ще видим, че тук нямаме памет хаш. В този списък тук няма памет хаш. Единственото нещо с така. SCP памет хаш, дефолт. Изкопирахме го. MS. И ето на нашия памет хаш. MD5SUM. Завършва на 1275. 1275. Еднаква MD5SUM, контента. Контента е една. Имаме 3-ъде, BIMBASH първия, PSAH и SEFT. Този чарък чакваме на фред SUMATISHARATION. Какъвто и чарък търбли, и нов чарък търбли имаш SUMATISHARATION. Сега, аз мога да попитам, защо ли да провериш само последните си имбалин в... Не. По принцип само сега. Не, защото може да се случи рядко, но може да се случи един файл с само един байт, един бит разлика, да добие близка сума. Много е трудно да го докажеш, реално на повечето дори само един бит да сложи където и да е по файла, сумата ще бъде доста различна. Ако искате, ще добавим от тук. Тотално различна е, пък файла, който сме променили. Реално сме добавили един нов лед сам. Кейчата на онлайн. Не сме сложили кой знае колко тук, а в същия момент вижте колко различна е пет сумата. Начинът, по който работят криптографските хеш функции, не позволява толкова лесно да извлечеш контента. И за да може това нещо да се случва, всеки инсърт в всеки бит, който се добавя, променя драстично резултата от хеша. От хеширането. Това е просто защото ти хеш функцията изпълняваш една брой пъти върху едни и същи данни и дори само един бит да промениш, те тия данни, това N изпълнение върху едни и същи данни променят крайния резултат драстично. Окей, да, можем да копираме файлове. Следващото нещо, което може да правим е сеча много якто. Но от яките неща, просто не съм подготвил в момента да го направя, нямам да се сещам за ремонт машина с Higgs програма. Какво означава Higgs програма? С графичен интерфейс, представете си Firefox. Firefox, представете си следното нещо, имате две мрежи. Не се ще видя, че две мрежички. Имате две мрежички, две кръпчета, ето тук е така. В едната мрежа имате един сървър, в другата мрежа имате друг сървър. Извинете, ще го направим това компютър, за да остане на видеото. Ето ни една мрежа. Какво? Пакет трейсър за Linux ли? Кое? Това пакет трейсър за Linux. Не, това, което показвам, е DIA се казва. Представата се рисува на диаграми. Правя диаграми в момента. Така. Сега. Имаме едно компютърче в тази мрежа и едно компютърче в тази мрежа. И сега си представете, че вие връзка между тези две компютърчета може да направите през SSH. Обаче, в тази мрежа има още едно компютърче, което искате да аксесните уебсайтче на него, което не е достъпно през интернет. Просто не е възможно да го достъпите. Обаче не искате да го достъпите с графичен браузър. Сега вариант едно е да имате VPN от десния компютър към левия компютър и да направите по някакъв начин не да се вържете от тук насам и вече да екстенднете реално тази мрежа към тази си мрежа с VPN. Да, окей, обаче може да не можете поради една или друга причина, примерно нямате VPN в тази мрежа изобщо. Имате SSH от тази машина. Ако този SSH позволява Higgs forwarding, което е трафика на графичните програми, това, което вие можете да направите е да аламате при вас си, на
този компютър клиента, давате хикс форвардинга от този на сам и да стартирате Firefox ето тук и само графичния интерфейс на Firefox да се появи на вашия екран тук на десния компютър. Това се нарича X11 forwarding. X11 forwarding. Така, при което браузърът се изпълнява тук, всичките неща, графичните, които се изпълняват на този компютър, но се изрисуват на вашия. Много ярко, защото вие сега може да напишете тук 192.168.whatever.local IP, той е тук на този компютър, и да си го отворите, но се набирате вътре в тази мрежа. Това е брутално ярко. Това е едното нещо. Другото нещо се нарича TCP forwarding. Сега представете, че на този компютър тук имате да кажем MySQL Service, който е файлът по принцип. Тоест, той може да се отваря само на localhost, той слуша само на localhost на 3306, не това моя порт. Тъй като слуша на localhost, вие не можете през интернет, дори да нямаше файл, не можете през интернет да достъпите този MySQL. Обаче, тъй като имате SSH на този компютър и SSH клиент на вашия си компютър от дясно, това, което може да направите е SSH от десния компютър на левия компютър, и да му кажете, айде да ми направиш едно порт forwarding, че да му кажеш, ето порт тук 3306 на 127.001 локал порт, да ми го използваш като локал порт на моят компютър, на десния компютър, порт примерно 3306, не за да е същото, за да е лес. Съответно, порт 3306, който се намира и тук е така на този компютър и е на локал порт, ние ще вземем всичкия му input от него и ще го пращаме насам. А всички output от тук ще го пращаме на сам контрол компютър на 3306. И това е просто sub-channel на SSH. Вие в същия момент може да си пишете командички. Много яко нещо. Това е SSH, не като essentially колко е богат и мощен tool. В повечето случаи, когато се връзвате на някакъв сервер, SSH port, TCP port forwarding и X11 forwarding би следвало да е забранен. Точно защото може изведнъж да използвате локал сервис, който вие си смятате, че по принцип не може да се използва отвънка, някой може да го използне навън. Какво означава това? Аз мога да си го използвам тук на порт 3306 и 3306 обаче да го сложа на публичното си IP на този компютър и изведнъж се оказва, всички могат да сипват в моя MySQL. Или всички могат да достъпват този веб-сервер, дето аз си мислех, че никой не може да го достъпи. И това защото в случая клиента е направил грешка. Не администратора, а клиента. Администраторът е направил грешка, че изобщо е дал възможност това нещо да се прави. Пак за това ще се върна в началото, като ви казах още в интрото на курса. Администраторът получава доста на този сервер и първата му работа е да ограничи всички. Допълнителна функционалност на SSH. Много яко нещо. Следващата стъпка. Нека да видим какво бях записал друго. Така, как се инсталира OpenSSH? На Red Hat базираните дистрибуции, обикновено пакета ви се казва OpenSSH Server и това ви инсталира само SSH демо. OpenSSH Clients ви инсталира SSH команда, SCP командата и SFTP командата. Може да си настроите SFTP сервера. SFTP е Secure FTP. Може да си го настроите през сервера. Под Red Hat базираните дистрибуции това се случва с YAML install и пишете тия неща. Под Debian базираните дистрибуции, т.е. Red Hat, разбирайте, Red Hat и CentOS в Fedora все още има YAML, но от няколко версии насам използват DHL или беше DHN, забравих точно командата, има нов package manager и съответно YAML все още работи, обаче да кажем, че след една-две години YAML няма да е. Ще добавя тук трето нещо за базираните. Debian базираните използвате apt-get install или само apt-install. Debian, разбирате, Debian, Ubuntu, Mint, такива дистрибуции. На Debian базираните дистрибуции SFTP сървъра е изнесен отделно на отделен пакет, т.е. не ви е част от OpenSSH сървър пакета. Така,
Сега, тъй като не сте запознати с Linux, ще разгледаме набързо една структура на дървото на директориите в Linux, за да може да разберете защо е там конфигурацията, където е. Така. Така, това, което виждате тук в ляво, са директориите, които имам на моят компютър. Това не е стандартното дърво на директориите в Linux, да не се бъркате. Стандартното нещо е да имате bin директорика, да имате boot директорика, да имате dev, etc, home, lib, мъната и media вече, lost and found, ще обясня какво е това нещо, opta, proc, root, след което имате надолу. След което имате надолу SBIN, User и VAR. Защо ви разказвам тия неща? Защото е важно да знаете да какво? Защо ви разказвам тия неща? Това са стандартни директории, да знаете къде търсите определени файлове. Значи в Linux бинарки, които са за всички, обикновено се слагат тук, обаче те са основните бинарки, т.е. за да може да запалим само Linux. Там нататък, ако ни трябват някакви други по-специфични команди, които имплементират някакви странни неща, които не ни трябват, когато бутваме на машината, обикновено са в user bin, в user bin директорията. Идеята е, че те са юзърски, трябват на user space application, не за boot. В boot директорията ни се намира кърнела и интерда, на този курс нямаме за цел да ви обясняваме за интерда. Dev са всички девайс файлове и след това в etc се намират всички конфигурации. Сега тук е много интересна тънка линия. Не са баш всички конфигурации, но на основните сервиси там са конфигурациите. Защото има много конфигурации, които се намират примерно в Home. И ето сега влизаме в etc и реално имаме вече едно дърво, което ни се получава тук и така. И в etc имаме една директорика SSH Entity SSH. В тази директория имаме тези файлове, които се насъмбират от дясно. SSH donor config е конфигурацията на нашия SSH клиент. SSH D donor config е конфигурацията на нашия SSH сървър. Под Linux и под Unix сървърите се наричат демони. Опасни неща. Така, сега ще разгледаме конфигурацията, която е направена и на клиента, и на конфига основни неща. Само 8 плюс. Така. Да обясним какво ни дава допълнително SSH. Той ни дава логинг, но разберете логинг, кой се е логнал и с кой ключ се е логнал, дали се е логнал с ключ, дали се е логнал с парола. Дали използват друг тип авторизация. Разбирате, друг тип авторизация. Имаме SSH поддържа всичко възможно като авторизация. Challenge Response авторизация. Това е нещо много яко, защото може да комбинирате SSH ключ с примерно Google аутентикатор. Което е много яко. Тоест, за да може да подадете Authentication Tier от Google аутентикатора на телефона си, може да използвате Challenge Response авторизацията като Challenger или това, което е от Google авторизацията. Много яко нещо. Може да използвате Kerberos, LDAP, всякакви други GSS API и въобще това. Kerberos, LDAP, GSS Password Authentication, Key Authentication. Key-овете, които поддържа SSH са LSA и DSA ключове. Препоръчително е вече DSA в новите OpenSSH е забранен. Поради простата причина, че се смята за несигурен. И ако използвате RSA, моята препоръка е да не използвате ключ по-малко от 4096 бита. Поради простата причина, че по-малките, примерно 2048, няма максимум месец да бъдат кракнати в Amazon, примерно. Тоест не ми е голяма дама, ако по случайност видя вашия публичен ключ, който е 2048 бита, да изнамеря как да го кракна и от него да derive, т.е. да намеря, да brute force-на или коя му е паролата, или директно да намеря частния ключ. Така че 4096, не по-малко. На 2048 не все още много хора смятат 2048 за Secure Enough,
С изключение на хората, които могат да си платят на Амазон. Да, не казвам, че е ефтино да си, да си декриптира, но даже хешкета, който е правил от българин, много помага за кракването на SSH ключове. Така, съответно имате логинка, криптографията, юзерите. Готовото нещо на юзерите е, че за разлика от Telnet, SSH може да ви позволява да правите чаруд. Затова по принцип чаруд интелекцията е първата, защото е важен security feature. Forwarding разбрахме, имаме за всеки юзър отделна конфигурация и можем да направим специално за клиента, това е важно, имаме per host отделна конфигурация. Така, сега ще разгледаме първо клиентската конфигурация малко и след това ще разгледаме сървърната конфигурация, за да стане по-лесно. И ще ви разкажа за командчиките, които се използват за генерация на SSH ключове и малко параметри на съответните команди. Окей, някакви въпроси тук? Добре. Значи, първо клиентска конфигурация. Правите си едно конфиг файлче. В това конфигурационно файлче може да направите няколко неща. Първото нещо е, може да дефинирате примерно с какъв юзер искате дефаултно да се логвате на ремонт машината. Ако не въведете потребител, когато напишете SSH и някакъв хостнейм, потребителът, с който сте се логнали, е потребителят, който ще бъде предаден нататък. Ако направим връзката с путито, на пути, единственият начин да му подадете юзера е някъде в настройките, като си сейвнете връзката, да му подадете, да натиснете някъде в настройките, второ-трето прозорче, да сложите един кой си юзер, с този юзер да се логвам за този хост. Тоест само за този хост може да настроявате. Не можете за всички by default. Поне не можеше преди, не съм ползвал много скоро пути, че да ви кажа. Но преди беше така. Под Linux, дефолтът е да вземем юзера, с който сме се логнали и с този юзер да пробваме се логнем ремонтли. Това е най-честната грешка, която се случва. Тоест аз взимам, моят юзер е Пешо, пиша SSH едно IP адресче и реално този юзер, с който се опитвам да се логна от среща, е Пешо. Ама Пешо най-вероятно не съществува там. Най-вероятно ще имате някакъв специфичен юзер, с който трябва да се логнете и съответно трябва да подадете този юзер. Конфигурацията на клиента ви дава възможност да кажете за всички хостове, хост звезда, искам юзернейма, който да се използва, да бъде root. При мен, значи, във всеки курс за системна администрация ще ви кажа, че да се логваш с root е лошо. Ако администрирате 5-6 сървъра, най-вероятно е лошо. Ако администрирате 10 000 сървъра, най-вероятно не ви трябва да се логвате с root, освен в някакви специфични ситуации. В началото обаче съм сигурен, че всеки един от вас, като почне да се логва по машините, ще бъде с администраторския достъп, за да може да прави всичко. Съответно, да кажа, че на всички машини искаме да се логваме с root. Това е вариант 1. Или вариант 2, ако имате определен акаунт, примерно Pecho 1. Искате навсякъде да се логвате с този юзър, защото този е юзър, който сте си направили навсякъде. Например, имам хакнал юзър на много машини. Така, реално вече няма нужда да пишете Pecho 1 всеки път. Така. Друго нещо, което може да ви е полезно е, че имате следния казус. Порта на SSH-а, стандартният TCP порт е 22. Обаче, ако си оставите SSH сервиса на 22 порт, в лога ви постоянно ще има някакви опити за SSH логин от различни ботове. В момента в интернет има много системи, като най-известната е Shodan, които се използват точно за да може да намерите такива машини. И трябва да кажа, че има много така government организации, които се занимават точно с това да намерят vulnerable машини. Съответно, оставите се на 22 под SSH да слуша и целият свят ще се изреди да провери стандартните юзери с стандартните пароли, да може да се логнем там. Тъй като на вас не ви се занимава да четете логове за глупости,
първото нещо, което правят хората, като се преконфигурират с хасъра, е да се сменят под. И ако вие си имате някакъв под, който много си ви харесва, това е вашия под, значи настроили сте си SSH на всичките сървъри, до които имате достъп на този под и не искате постоянно да пишете опцията за под на командата SSH или на командата SSP, то тогава може да си сложите за всички хостове подта да бъде този. Сега обаче имате другия казус. Все някой ваш приятел ще даде достъп до друга машина, която не е конфигната като вашата и ще ви трябва вече за само за неговия хост. За неговия хост да сложите порта да ви е на 22 примерно. Сега, защо сложих неговия хост преди хост звезда? Защото ако сложите хост звезда най-отгоре, то мачва всички хостове и няма да слезем надолу да четем в конфигурацията. Затова слагаме първо хостовете, които са специфични отгоре, след това другите хостове. Трябва да четете тази конфигурация по този начин. Все едно тези неща са написани така, т.е. този под, втория 666, няма по никакъв начин отношение с под 22 горе, който е за Info 1. User конфигурация, под, agent forwarding, TCP forwarding, HX11 forwarding, всичките опции, които са малко ще видим в конфига на клиента, може да ги слагате per host, ето къде е така, в този конфигурационен файл. Удобното е, че това си е вашия конфигурационен файл на вашия клиент. Този файл обикновено стои в вашия home folder в .ssh директорията и се казва config. Това е файлът, който ви интересува за настройка на вашия SSH клиент. Ще разгледаме след малко опциите, опция по опция ще ви кажа какво може да направите. Няма да разгледаме всички опции, затова ще ви оставя да си прочетете манпейджовете на SSH. Ще ви покажа как може да ги четете и ще ви оставя да си ги прочетете. Така, сега това е конфига. Следващия файл, който ни интересува е SSH Authorized Keys. Сега първия файл ви казах, че е конфигурация на вашия компютър. Този файл Authorized Keys се използва за SSH Key Authentication. Сега, SSH първо сменяте порта, SSH сервера първо сменяте порта на нестандартен порт, различен от 22. Второто нещо, което правите е задължително disable Password Authentication. Не ме интересува колко добра смятате, че ви е паролата, не, че има кльомби, маймал, каквото си искате, ма написали сте на арабски нещо вътре вашата парола, оттам не ми пука какво има вашата парола. Ние буквално на брутфорсовете, които брутфорсват вашата парола, не им пука. В един момент от времето вашата парола ще бъде брутфорсната и някой ще ви рутне машината, просто защото сте оставили с невидно място, с възможност това да се случи. И ще ви дам пример. Ако си купите кола и махнете ключалката, но буквално махнете ключалката и стръгнете, сложите едно парче обрадина отгоре на зениците и там на тая кола няма ключалка, няма как да дойде един циган и съответка да ви избие просто ключалката. Разбирате ли? Това е ситуацията, която обяснявам. Ако вие имате друг начин магически да се да влезете през вратата, да си отворите вратата, да нямате нужда от ключ, като например имате електронна ключалка, имате някаква дистанционна на тая клас, която можете да отключите, това е перфектно и не ви трябва документната ключалка. Не, за колите това не е ваш най-добрият резултат, не знаем къде попадна колата, ако ще стане, но по принцип обяснявам. С SSH ситуацията е, че вие може да използвате SSH ключ, който е гарантирано сигурен, който само вие имате достъп до него. И в публичния ключ го слагате в един файл. На това файл на всеки един ред може да сложите по един такъв ключ и съответно повече от един човек могат да се логват с един юзър, но с различни ключове съответно на тази машина. Което е много яко. И сега вече няма нужда да шервате една парола. Тоест, аз ако искам на всички да ви дам достъп до една машина, не е нужно да ви давам на всичките една и съща парола. Просто взимам всичките публични ключове и ги забиваме тук на юзъра, на който искам да ви дам достъп в Authorized Keys, слагаме публичните ви ключове и решаваме този проблем, което е много готино. След това се появява друг проблем. Ако направите това нещо, означава, че вие вече не знаете кой точно се е логнал с юзър root, защото всички имат право, обаче не знаете кой е. Абсолютно същия казус имате и с паролата.
Обаче ако му дигнете логинг левела на SSHD-ма, в лога ще почне да изписва фингърпринтите на тия кюве и вече може да кажете: аха, ти се логна на тая машина, ти си на тая нещото. Така. Следващото нещо, което ви интересува, са самите ключове къде стоят. SSH. И в тази директорика имаме id.rsa.pub и id.rsa.file. Пъба очевидно е публичния ключ. Частният ключ няма разширение. Ако когато сте си генерирали ключа, сте избрали DSA алгоритъма, файлът се казва id.dsa.pub и DSA. id.dsa. Сега, имате след да кажеш. Какво правим, ако имаме повече от един ключ? Защото наистина може да имате повече от един ключ. Ами тук може да се именувате файловете както искате реално. Дефалтно, без да ги именувате, е тук е така, имате тези ключове. Така, клиентска конфигурация друга, да? В тези файлове, всеки файл трябва да има само по един ключ. Сега ще имаме едни ключове и ще видим как става това и нашата работа. Окей? Добре. Така, от гледна точка на клиента, когато работите с ключове, хубаво е вашите ключове да са password protected. Тоест може да направите ключа да е с парола или без парола. Ако направите без парола, това означава, че аз давате ми да си пусна една MP3 на вашия компютър, през което време аз странно как пиша SCP /SSH ID-RSA към моя компютър някъде си и си тръгвам, не пускам си MP3 и си тръгвам. Тогава аз SSH не съм откраднал ключа и се представям за вас без абсолютно никакъв проблем. Така, следващата стъпка. Можете този ключ при генерирането му да му сложите парола. Това какво прави? Ами plain текста, който е вашия частния ключ, се криптира симетрично локално на вашия компютър. И само когато напишете паролата, той се декриптира и се използва, след което се изоставя. Много от интересните неща е, че като имаш повече от един ключ, пък и да нямаш повече от един ключ, преди само един ключ да имаш, не искаш всеки път да си пишеш паролата за ключа, всеки път като се логваш. Особено ако напишеш някаква по-дълга и хубава парола. Какво правим в такава ситуация? Хората от SSH са решили този проблем, като са направили едно тулче, което се казва SSH Agent. SSH Agent essentially пишете си веднъж паролата и взима разкриптирания plain text и го държи в паметта на този процес. И съответно може да използва този частен ключ многократно и да го предава нататък. Което е много удобно нещо, за да не си пишете всеки път паролата. Ще ви шерна в GitHub, защото това нещо преди не сме го шернали, мисля. Но в GitHub ще ви шерна едно скриптче, което ако си го сложите в башнацето на вашия Linux, ще ви стартира в SSH Agent, ще ви пита за паролата за вашия ключ, ще се зареди в вашия SSH Agent, вашия си ключ и след това всеки шел, който си стартирате на вашия компютър, няма да ви пита за парола за ключа. Което е много удобно, когато ние това нещо ползваме с години. Така, това ни е клиентската конфигурация. И сега нека да разгледаме какво може да правим тук. Сега забележете, че тази конфигурация започва с хост звезда. Това е едно към едно с конфигурацията, която сте може да сложите в tilde.ssh директорията config файл. Разликата е, че имате значи основният файл etc.ssh тук ssh config. Ако този файл не съществува, ще бъде прочетен този файл. Но този файл съществува, то валайт абсолютно всичко, което имате в глобалния файл. Тоест идеята е, че може да имате този проблем. Да сте разрешили хикс 11 по-ладни на глобалния файл. Да сте го забранили в конфига си в локално. И да се чуете защо може се SSH-ите да си пуснете графична програма от отсрещния сервер. Това нещо е неприятно. И трябва да се усетите, че конфигурацията ви е записана тук и за този хост, който вие сте записали, ми там е забранен. Така, да имате глобална за всички юзери на машината. Тя се вижда в etc.ssh директорията.
някакъв есеч на те есеч долна конфиг, което е за клиента. След това, за всеки един клиент, може да, за всеки един хост, може да дефинирате следните възможни опции. Пъпки, accept key types. Сега в случая стандартните key type-ове вече не включват DSR ключовете. В моя случай обаче, аз искам да мога да предавам SSH DSR ключ, защото имам такива машини, които го искат и съм си добавил да може да взима и DSS тип DSR ключове. Сега Forward Agent. Обясних за SSH agent, за какво се ползва локъри на вашия компютър. Само че вие са локърите на съседната машина. Това вече да демонстрираме с малко рисунки пак. Значи, вие се логвате от тази машина на тази машина. Всичко много хубаво, обаче сега искате да се логвате на тази машина вътре. Съответно, я пускате един процес от тук насам. Тук също имате само SSH Key Authentication. Нека да им сложим имена. Добре, малко по-големичко да стане. Машини А, Б и С. Значи от А се логваме на Б. След което искаме да се логваме на С. На С имаме само нашия SSH ключ без парола, т.е. тук пароли не се приемат на С. Само ключ на Б същата. Ние на А сме се пуснали SSH agent. Логваме се към Б. Б не иска, когато се логваме, не ни се иска паролата за нашия ключ, защото той вече е заведен в SSH agent и на А. След това от B се опитваме да се логнем на C, обаче единственият начин това да се случи е от A да си копираме нашия SSH ключ и да го сложим на B. Ами ако шерваме машина B с някакви други хора, в момента в който си копираме нашия ключ на машина B и те вече ще имат нашия ключ и те ще могат да се логнят на машина C. Ами ако не трябва да могат. Това, което можете да направите е на клиента да му кажете forwardway моя local SSH agent го форвардвай към машина B. И когато му си на машина B, като напишеш SSH agent-L, т.е. да листнеш всички ключове, които в момента са заредени, то няма да листне local SSH agent, т.е. ще листне резултата от тези ключовете, които са заредени в SSH agent на машина. Съответно, от тук сега вече може да се логваме на машина C. Без да имаме копиран ключи на машина B. Това ще ви го демонстрирам в следващия път, защото просто не съм подготвен за тази лекция в момента. Очаквам, че може друга. Така, това ще ви го демонстрирам в следващия път, ще ви пусна няколко контейнера да видите как точно изглежда. Но това е готовото нещо, може да си форвърднете agent. Да минем нататък, какво друго имаме тук? Няма да разгледаме абсолютно всички опции, защото те са доста и няма да ги запомните, така или иначе. Ще разгледате основните неща. Forward HIX11. Ако не включите тази опция, реално когато се вързвате към ремонт машината, т.е. от A към B, когато се вързвате, няма възможност да пуснете графична програма от B на вашия компютър. Защото вие не искате да се форварднете вашия HIX. Така, сега. Password authentication is... Не, password authentication no. Това е дали защита на вашия клиент да ви пита за парола, която да продадете на ремонт сервера. Това е на клиента, не на сервера конфигурация. В много от случаите вие искате да оставите това тук да е. Защото все ще има някой, дето няма да се сетил как работят SSH ключовете и ще даде парола, с която да се логнете на ремонт сервера. Как точно ще ви даде, на лище ли ще ви напише, някакси така някакъв друг магически начин да ще ви дадете, няма никакво значение. Така, CheckHost IP. Всеки път, когато се логнете на един SSH сервер, той ви праща, за първ път, когато се логнете, той ви праща собствения си SSH ключ. Публичен ключ. Не, не правилно.
за да можете вие всеки път да верифицирате с публичния му ключ, че нещо е било криптирано с неговия частен ключ. Вие само да го верифицирате това нещо. За какво се използва това? За да можете да проверите дали след като първия път, като сте си разменили някакви секрети с Diffie-Hellman Key Exchanger, то публичен ключ на сървъра, дали последващ път, като се вързвате, няма някой посредата man in the middle, който да се прави на този сървър. Сега тук важното е как ще вярваме на първия ключ, което тук е на късмет в общи линии. Никой не го проверява този ключ, дали е същия. Поне аз, от моите познати, може би имам един, дето проверява тия неща. Така, да вече след като получите този публичен ключ, е хубаво да го верифайвате и казвате на клиента дали искате с тази опция Check Host IP, казвате дали искате клиента да верифицира дали отсрещния сървър е същия сървър, който за първ път сте си говорили на това IP. Какво ще стане, ако да кажем, вие имате един рутер в къщи, който е на IP 192.168.1.1. Преинсталирате го или му кажете Reset to Defaults и после се обръщате обратно на SSH към него. Ако имате тази опция на Yes, това, което ще ме пита е, ти сигурен ли, че искаш да се вързваш, защото ключа, който и аз имам, не е същия като този, който ми оферира в момента сървър. Сигурен ли, че искаш да продължим? Това е точно, което ще ви пита SSH клиента. Клиента ви пита, не сървър. Вашия си клиент, вашата команда. Така, искате ли да проверявате тия ключове тук, strict host checking-а, имате identity file. Стандартно файл, който ще се търси е sh.sh.identity. След това се търси id.sa и след това id.sa. Ако вие сте си кръстили вашия ключ Pesho, имате Pesho и Pesho.pub файловете в sh.identity, можете да кажете identity файл ми е този. Когато имате повече от един хост, към който се вързвате и за даден хост имате специфичен ключ, това, което може да направите е host Pesho. Това, което бяхме направили ето тук host info 1, да му кажете при което вече използвате различен identity file само за този хост. Ясно? Готово, че можете наистина да го направите това за доста хостове без никакъв проблем. Така, протокола, който може да използвате е SSH, има протокол 1 и протокол 2. Протокол 1 е несигурен, има добре познати експлойти за main in the middle, за прочитане на данните след като вече сте направили SSH connection. Смятате го, че SSH 1 протокола е Telnet. Смятате го за същото нещо, ще бъде по-лесно за разбиране, не можете ли или не можете да правите някакви неща. Можете да използвате машина B, можете да използвате като jumpbox за някакъв. Тоест, всеки път, когато се срещате с вашия юзър, там се изпълнява някаква команда, която директно да ви вързва към следващия. И вместо вие да се конектвате на B и после да изпълнявате другата команда, това може да го дадете директно на SSH, на клиента, което става с ето е тази proxy команда, която искате да се изпълни на машина B. Хост под тази машина. Процент. Хоста, процент под. Разгледайте ги в манпейджа, с малко ще погледаме манпейджа. От другите неща тук в общи линии ще разгледате в манпейджа. Така, това е SSH клиента. Я погледнем SSH сървъра. Така, SSH сървър има доста повече опции, нафърлени в сървъра. И започваме с първото най-важно, на кой порт ще слуша. Стандартният 22. Сменете си го на каквото на вас ви на сърце, без никакво значение. Като можете да използвате всички портове без значение, защото този сервис работи по нулата. Т.е. с администраторски достъп. Трябва да знаете, че всички сервиси в Windows, ако трябва да работят на порт, който е под 1024, трябва да работят с администраторски права. Защото иначе не могат да просто да използват този порт. Всички портове под 1024 са запазени за администратор. Така, адрес е ми.
тук е означава, че когато стартира на сервиса, той ще работи на IPv4 и на IPv6. Знаете разликата. Едните са в хекс, другите са в нормално число. Така, listen адрес, тук може да специфицирате, когато имате повече от един IPv4 адрес или повече от един IPv6 адрес, може да специфицирате на кои точно адреси искате да слуша, като може да е, примерно, на IPv6 да кажем искате на всичките си IP адреси, и пък на IPv4 искате само на един специфичен, който пренови от локалната мрежа. Така, когато имате повече IP адреси, можете да кажете SSH на кои точно IP адреси искате да ви слуша, което е много важно. Така, протокола, не мисля, че има причина това нещо да го смените. Протокол 2. Така. Сега, нататък, хост кия, дефинирате в кой файл ви се намира кия, който ще използвате за хоста. Сега те имате преди, че кия може да бъде с различно криптиране, може да използвате RSA, DSA, ECRSA, ECDSA, EC, скъщение от Elliptic Curve. Това е просто малко по-сложна криптография, по-сложна математика на криптография в случая. Така, през колко време да се регенерират ключовете на вашия connection, това го казва сървъра, да го казва клиента, вие казвате тук един час, един час е напълно нормално нещо. Така, прехвърнете супер много данни през тази SSH сесия, тук може би можете да го намалите, но един час в всички случаи би трябвало да ви е достатъчно, ако имате достатъчно як initial variety, т.е. 4096 бита. Така, колко да бъде голям ключът за хоста на машината, ми обикновено 1024. Вие тук, ако искате, можете един този ключ да го увеличите, да бъде 2048-4096. Моята препоръка тук е 2048. Така, реки лимит, дали искате да ограничите сайфърите, които искате да, които да се използват от SSH сервера и клиента. SSH сервера може да оферира на клиента, аз поддържам само и тези, които са примерно най-секюр механизмите и не ти давам да избираш на примерно от DSA. Това може сервера да се окаже тук. След това логинга на SSH-а, казвате му, в този случай тук се използва syslog. В Linux имате два начина да логвате, когато пишете някакъв сервис, когато се пишете демо. Хората, когато излизат от университет, обикновено логват по един тривиален начин. Отваряме един файл в началото при стартиране на апликейшена и апендваме към това файл, докато намерим нашия апликейшен. Това се поддържа от повечето сервиси в Linux и UX. Обаче имате и друг стандартен метод за логване, така както и под Windows имате там Administrative Log Messaging View, имате syslog service, който единствената работа е да слуша на един сокет и каквото му дадете, да си го записва в файла и да ти го филтрира по някакъв готин начин. Та, на syslog-а може да му кажете кой от 7-те типа сервиси сте вие и log level не е за syslog-а, log level е за вашия SSH демо, какво да логва към syslog-а. Ако не използвате syslog, тук нямаме допълнително добавения. Имате възможност да кажете кой е файл. Лог файл ми се беше опцията, не я знам наизуст. Не ви трябва всичките опции, по принцип да ги знаете наизуст. Има някакъв под, който трябва да знаете наизуст. Има и password authentication. Но не ви трябва да знаете, примерно, syslog, лог филтър, лог файл, така нататък. Лог левел тук е за вашия SSH. Аз съм сложил debug 3. На моя компютър е debug 3, защото аз пиша някакви неща по OpenSSH от време на време и трябва да си ги тества, съответно не трябва повече да бъдим в аутпута. Но на повечето места инфо ви е напълно достатъчен като log level. Разгледайте си в моя пейджа log level. Authentication. Така. Permit root login. Това ще го имате на контрол. Permit root login е опция, която ви казва има три опции. No, Yes, Without Password. Но означава, че не позволявате root да се логва на тази машина, само нормални потребители. Yes означава, че root може да се логва с key, парола, какъвто и да е authentication механизъм.
А without password е, може да се използват всички authentication механизми, които не използват пароли. Така. Следващото нещо, Max Altered Rise и Max Sessions. Max Sessions ви казва колко максимум едновременни сесии може да имате на SSH. Ако сложите тук безкрай, това означава, че някой може да има на фул SSH сервер и с опити за конекции и тези аутентикейшени да се седят и то да се знае, че ще се опита за всеки един да сервизира самия connection. Което е проблем, защото реално това нещо може да ви нафлуди локал сервера, като стартира SSH процеси и да ви убие машината, като взема много, много, много рам всеки един процес. Така, подмога, разберете 5 мегабайта на процес, ама като пуснеш на 50 000, нещата са различни. Така, Max Sessions ви ограничава до колко едновременно конекции може да имате. Това обаче включва и колко едновременно копиране на файла. Тоест, ако вие пуснете, копирате 9 файла по 1 гигабайт и пуснете 10, след това може да се SSH-ите на тази машина, докато поне един от тия файлове да приключи connections, защото се пада един от тия 10 connections. Max Authentication Advice. Когато използвате парола, това е голям проблем на Authentication Advice. С това намаляте възможността на Brute Forcers да използват до безкрай пароли в един същ connection. И те трябва да затворят connection, т.е. буквално вие от сървъра затворят connection и те трябва да се connectнат наново и да пробват пак. Което connection е бавна част. Не? TCP, Freeway, Handshake и така нататък, да бавно си. Така, Max Authentication Advice 3. Когато говорим обаче за ключове, това са три пъти избрани на грешни ключове. Което е интересен казус. Ако имате повече от три ключа и сложите Max Authentication 3 и ключа, който е за тази машина е четвъртия, ви никой няма да сложи за тази машина, защото той се пада четвърти ключ. Когато вашите четири ключа са вкарани в Authentication Agent, SSH Agent, вие реално нямате и контрол кой е първи, втори, трети, четвърти. Както сте ги заредили в SSH Agent, така и тук. Сега съответно вие трябва да си изтриете SSH Agent-а, първо да заредите четвъртия, след това другите три. Обаче като се ломите някои другите машини, факта, който е с четвъртия, на тези гъста клечка. Да имате предвид, когато сте махнали Password Authentication, че Max Authentication ви е броя на максимум ключове, които може да опитате директно към една машина. И ако не сте специфицирали в конфига си кой е ключа за тази машина по принцип, еми реално ще правите първи, втори, трети, четвърти и на третия ще ви отреже сървъра. Така, логинг бейсмайн. Да? Точно за това ще да ви питам. Еми, тези, които са коментирани, не са дефолтните неща, които гледаме. Логинг бейсмайн. В момента, в който се логин... В момента, в който вие сте успели да речите по Max Authentication лимит... То какво дам? Да, cooldown. След малко не може да е, но пак вие можете да се логите и да се опитвате, но реално то дори няма да се опита да ви аутентикейтне, по просто причина, че вие сте влезли в грейс периода. И трябва да почакате мъчко, за да може да се пробвате отново. По този начин допълнително тротълвате ботове. Което обаче е проблем, когато имате ключове, защото тогава реално вие ключовете те минават цик-цик-цик, вие дори не ги виждате, че те пъти опитвате и директно казва, съжалявам, permission denied, да стане, може да се логиш. Така, stick modes. Stick Modes ви казва, че процесът, който ще се стартира отделно за вашата авторизация, ще бъде разделен, ще бъде отделен от процеса, който реално ще ви стартира Shell. Тоест, по този начин гарантирате, че Authentication, всякакъв проблем с Authentication, по никакъв начин няма да повлияе на последващия спон на вашия Shell, на стартирането на вашия Shell. След това имате RSA Authentication. Да, искаме RSA Authentication. Публичен ключ от авторизация, да, искаме публичен ключ от авторизация. В кой файл се намират публичните ключове на хората? Намират се в Home, поне тук не го пише в тилдата, .ssh, authorized keys. Вие може да сложите друг файл. Примерно тук това да бъде файла на link. Не, нямам вие тук. Така, сега. Всеки път, когато се авторизирате с ключа, може да се изпълнява някаква команда. Като например, аз съм се направил на един от серверите, да всеки път, като се авторизира някой с ключ,
да отива да гледа в логове кога това деца е логна, да му взима фингерпринта, да му намира кое му е името и имейла и да ги записва, е този човек се логна. За този фингерпринт имам това, това е и този имейл и ми правим това нещо. С кой юзър да се изпълнява тази команда, може да кажете с NoBody, което е нормален друг потребител. Искаме да ползваме remote host RSA authentication. Не, не искаме с някакъв host файл. Тоест, само причината, че този идва от IP, което е записан в този файл, ние да може да се авторизираме на SSH. Не, не желаем. Идеята е, къде е това? Тази опция. Вие като сте направили веднъж авторизация с сървъра, той си записал публичния ключ от вас. В вашия non-host файл, че говорим с на този файл, в вашия non-host файл има SSH публичните ключове на сървърите, които сте се логвали, към които вие сте се логвали. Вие може да се направите този файл да го използвате за авторизация и да не ви иска сървъра вашия си ключ. Да използвате само, че това е същия сървър. Много лоша идея по принцип. Съответно, не го правите това нещо. Тук има допълнителни опции за AirHost. Password Authentication искате или не. В моят случай тук съм оставил. Видяхте, Permitted Root without Password, т.е. Root не може да се логне с парол. Но искам нормален потребител да може да се логне с парола. Това е моят лаптоп, има някаква причина да мога да се логне с парола, когато съм си пуснал SSH. Така. Един интересен казус, по принцип може да направите юзър без парола. Имаше много дълго време такива юзери, които се креатват, те са без парола. И те се креатват от някой, който е успял по един и друг начин да добие достъп на машината и той се креатва юзър без парола. Съответно в shadow файла той изглежда като нормален потребител, който няма парола. А пък е remote accessible, SSH. Буквално само пишеш юзър name и се логва с машината с този юзър. Така, чайник с Pulse Authentication, ако използвате Google Authentication или искате да използвате допълнителни по-странни PAM модули, чапаме трябва, чайник с Pulse Authentication. Kerberos, обикновено това се ползва, когато имате Active Directory, някакъв Windows setup, към който ви контролира User Access за вашите Linux Unix машини. Kerberos е стандартното нещо, което се пуска от тези машини. И това са настройките за Kerberos. GSS API е нещо, което често се ползва при кластери, примерно ако отидете за CERN или някои от другите такива по-големи организации, те си имат, използват GSS Global Security, как беше там API и съответно това е авторизацията през него. Така, следващото нещо. Сега, ако вие махнете Password Authentication, го оставите Use PAM. PAM е съкръщение за Programmable Authentication Modules. Някои от тези модули е Password Authentication. Съответно, не е нужно само да кажете Password Authentication No, ами PAM No. Защото двете са различни неща. PAM, когато е Yes, защото бихте го ползвали за аутентикация с Google, трябва да внимавате да премахнете Password Authentication на PAM за SSH, но да внимавате да не премахнете Password Authentication за Local терминала, защото иначе когато се опитвате да се логнете с клавиатурата на компютъра, вързана към него, няма да можете. Защото PAM е system-wide за цялата машина. Така, сега гледаме следващите неща. All Agent Forwarding. Това е, когато тук на B искаме да позволим, когато SSH се логва на B, да позволим нататък към C да се логва SSH Agent. Така, следващите са само на самия B, какво може да правим? Така, тоест, TCP forwarding, на B може да се логва TCP. Gateway pods, дали може да се направи под директно за proxy. X11 forwarding. Тук за X11 другите две неща ще оставя си и прочетете в документацията. Дали искате като се логнете да ви принти контента на файла etc motd. Motd е съкращение message of the day, което е доста удобно, когато имате някакви къстъм неща на този сървър, да запишете в motd-то това е или какво си. Както видяхте, като се логнах на Hulk,
това беше мото да файла, там пише моят телефон и не спас телефона. Много ми се съм чули моя видео вече. ETC, мота да се казва файл. В ETC директорията файл се казва mota.d. Message of the day. Така, дали искате да се принтне? Другото нещо, дали искате да се принтне, кога за последно се е логвал този потребител. Това може да не сте били ви, не някой друг, който има ключ на тази машина с този юзър, но да ви покажа кой последно се е логвал. Това е супер удобно, защото ако си кажете, бе, никой не е достъпал тази машина един месец, не чай се логвам да го оставя и видите, че преди 5 минути някой се е разлогнал и примерно това е човек от вас, който каже, аз съм се логвал. Веднага става критик момента, какво странно така. Така, следващите неща, TCP Keep Alive, не да използвате Keep Alive функционалността на TCP, най-вероятно искате да използвате Use Login. SSH има възможност да използва bin login командата, за да ви логне. Това е пак парола, да може да ви иска. Или или може да се имплементира собствения механизъм. Предпочитате да не използвате BinLogin. BinLogin най-често се използва в някои от Unix-ите, където има някакви по-специфични казуси за authentication. Така, Use Privilege Separation Sandbox. Това си е дефолт вече. Искате отново, това е свързано с аутентикацията, authentication процесчето да ви е отделно от child-а. От този child-а, който ви е програмата, която изпълнявате. Дали можете да предавате вашия user environment към сървъра? Дефолтното е no и не би следвало някакви environment да могат да се пускат. Когато пускате SSH демона, той се пуска в някакъв shell, в който имате някакъв environment. Искате тези неща да стигат до юзерите, които те спамват нови процеси? В 99.99% от случаите не искате. Затова дефолтното е много. Компрешът, тия неща с компрешата не ги пипайте, освен ако не знаете какво правите. Което го интересува да потърси за High Performance SSH патчовете, за да разбере за какво си говорим тук. Сега, DNS. Дали искате, когато се конектва човека, някой към този сървър, да му правите DNS Reverse Resolving? Ако искате да си забързате connection-а и да не се притеснявате, че може да има някакви тайм-аут на DNS сървърите, това да прославате на ново. Аз нямам сървър, на който да го държа на ES. Идеята е, това помага само в лога, вместо IP адрес да се запише хостнейм. Което е доста неприятно, защото този хостнейм днес може да сочи към едно IP, обаче след една седмица може да сочи към друго IP. Когато вие проверявате това, не резолвате този хостнейм към IP, не сте сигурен дали това е същото нещо. Затова няма много голям смисъл. Така, Pitfire. Всички демони в Linux и Unix трябва да имат Pitfire. Това не е задължително, но когато дефинирате един демон, част от нещата му, трябва да са файл, в който той се записва, после се едито. Защо това е важно? Защото много команди после го проверяват, за да могат да кажат този процес искаме да убием. За да не се опитват по някакъв друг начин да го детектват, Pitfire е важна част. Така. Max Startup се хубава вие да си го прочетете, предметата на също ще ви го оставя. Чаро директорията. Идеята е, всеки път, когато се стартира child процеса, който е за вашия юзър, като се логвате, да се чарутва в тази директория. В началото, реално, всеки път, когато се конфигурирате SSH, вие се чарутвате в slash директорията. Оставате там, което е много хубаво. Обаче, ако тук го следите на някоя друга директория, имате проблем. Защото в тази директория трябва да имате shell, трябва да имате библиотеки, трябва да имате всичко, което ви трябва, за да може да работите. Много хора не го осъзнава това нещо и трябва да внимавате с това. Дали да ви показва някакъв банер текст, има възможност да си напишете някакъв файл, който преди да ви прочете message of the day, преди да сте се авторизирали даже, да показва това е машина, еди коя си, администрира се от еди кой си, не искате да напишете това нещо. Това е текст, който задължително всеки път ще идва, в повечето случаи хората не го слагат, поради простата причина, че това път пречи на скриптове и други такива неща, защото е първото нещо. Дори да не сте се, дори нищо не изпълнявате усещане, като се логнете и излизате този текст. Не може да го скипнете. Субсистеми, с това нещо, с този ред тук, дефинирате, че искате да стартирате SFTP сървър, който е ето тази програма. Така,
Готвенето на сървъра е, че можете да направите странно, но можете да направите per user конфигурация. Тук може да кажете, мачни е този юзър, който е този юзър на non-CSV и за него само имате тези опции. Готвенето е, че можете да направите мач звезда и също може да използвате неща като процент хаш в пътищата за home директорията на човека. Съответно при чарута е тук е така, при чарут директория може да кажете примерно направят вашия чарут е в слеж чарут директорията, може да кажете ОК, слеж чарут, след това слеж, процент хач и това ще бъде, ако юзерът не се казва пешо, когато се логва, директорията, която ще чарутне, ще бъде слеж чарут, слеж пешо. Окей? Може да използвате и не, процент U беше за юзера, процент хач ще започне, извинете, извърваме. Тези неща може да ги прегледате допълнително какви други опции има като процент субституции. Така, можете с матч да направите, примерно, рута да се чарутва в слеж, всички останали потребители да бъдат в слеж чарут слеж хом, слеж чарут слеж юзър нейм. Като направите първо един матч блок юзър рут чарут директива слеж и след това правите втори матч ред, който е матч юзър звезда и после чарут слеж чарут процент. Ясно? Добре. Сега това не са абсолютно всички опции на SSH сървъра. Нека да разгледаме как може да се сдобием с малко повече информация за SSH сървъра. Ами, правим следното нещо. Така. Man е команда, съкратена от menu. На повечето сървъри би трябвало да имате инсталирана и командата, и man page-ът. Тоест, два пакета, които са, казват се по един и същ начин на всички дистрибуции, с които съм работил. Командата се казва man, т.е. пакета да се казва man, а пакета с всичката документация по принцип се казва man pages. Повечето пакети, с изключение на embedded дистрибуциите, когато се инсталират на SSH сървър, SSH сървър идва с документацията си, т.е. с man page-овете. Единствено ли трябва да се инсталирате man командата, за да може да четете man page-овете. Нека да го разгледаме това нещо. Ето една Fedora. ZPM QL OpenSH Server. Добре, един Debian. Така, dpkg-l OpenSH Server. Така, тази команда dpkg-главно-l изисква файловете на този пакет OpenSH Server. Опитах се да направя също нещо от Fedora-та, но съм се счупил Appian Database и сега не си припомням как се ребилдваше, минах направо на другата дистрибуция. На моят лаптоп имам 5 различни дистрибуции, с които мога да работя едновременно. Затова не се очудвайте, това е истински Debian стейбъл. Така, това нещо, забележете в User Share Man директорията, е инсталирало няколко 3 man page. SSHD, SFTP Server и SSHD Config. Съответно, тук има няколко различни страници, които може да разгледаме. Ето ни man ssh.d. Това е самия демо с всичките му опции. Тъй като предполагам, че всички виждате за първ път man page, ще разгледам, че ви обясня какво всички неща за manовете. Manът се раздели на няколко части. Най-отгоре първият ред показва man page, който ви отворя. В скобките пише в коя част на менюите е това нещо. В момента това 8 е BSD System Manager's Menu. Това е 8. Тоест, SSHD е в BSD System Manager's Menu като тип Menu. Следващото нещо е името на командата и това показва самото име на командата с някакво едноредно описание какво е тази команда. След това е синопсис. Това е реално командата с всички възможни нейни вариации на опциите. Като вариациите са, ако са в квадратни скоби, това означава, че те са незадължителни опции. Ако не са в квадратни скоби, това означава, че са задължителни опции и не можете без тях. Така, тук единственото нещо, което са пропуснали да добавя в този синопсис е, че след това, след всички тези опции, имате някакъв хост, към който се вързвате, IP адрес или хостнейм, които са задължителни. Така. Description е много по-описателен description, както виждаме, след което започват описанията на всички опции, които имате на
тази команда. Така, ManPager, след това има някакви допълнителни части. В случая на SSHD има описание на Authentication, има описание на логин процеса, има описание на допълнителни файлчета, които има самия SSHD. И сега ще следим най-долу на тази документация, както виждате, тя не е много малка, вече тук са 1580 линии виждаме. И сега тук, за SSH, имате файлове и директории, които са интересни. Може да си прочетете за всеки един от тия файлове. Вижте, аз не ви разказвам за всички файлове, защото тук тези часа нещо не стигнат. Разказвам ви за най-важните. Така, след това имате едно, една част е много важна. Най-долу на ManPage-овете имате кой е автора, някакви проблеми, ако има, и е тази част C-Also. Това са неща, които може би са related, не може би, а са 100% related към съответната команда. Съответно, забележете как то ви казва, ако тук има с SFTP команди, SSH, да. И ако вие не се сещате за дадена команда, какво, как се казваше, но е готово, ако сетете една от другите подобни команди, да напишете man тази команда и после следете на C-Also и да видите коя е тази команда, да не се сещате за нея. Ще знаете колко улеснява това нещо. Наистина, многократно през годините съм се убедил, че е тази част една от най-важните части на ManPage, която му трябва обикновено. За да се сетя какво точно искам да направя. Не? Трябва да знаем това нещо. Та това е документацията на SSHD-а. Както казах, имаме и SSHD config. Нека да разгледаме SSHD долу на config. Тук имате описание на този конфигурационен файл, виждате точно този конфигурационен файл. И сега да вижте какво пише тук, това е в формат 5 и това е Disney файл формат сменял. Тоест за различните файлове формати в тази директория 5 имаме ManPage-ове за Password, за Shadow, за всякакви такива файл формати, които имаме. Просто имаме разделение на ManPage-овете по тип структурен лист. И така, тук имате за всяка една опция на всичките възможни всичката информация, която ви трябва по функция. Не е ултра детайлно, на вас може да се случва много това като текст, за мен това е супер малка информация, колкото бесите да покрива какво прави съответната опция, но е напълно достатъчно, за да може да конфигурирате сервиси. Тоест, за да може да пуснем SSHD, може да си изчетем всички тази документация и да кажем, аз знам всичко, което може да прави в нашия демо, но си го настроя както си искам. Така, как пускаме SSH демо? etc init d SSH е под Debian, Debian базираните. Така, на Fedora etc init d с hd. Това е разликата, работа с h, на Debian базираните, на Debian базираните е с hd. Така, в зависимост от какъв Debian паднете, може да се окаже, че трябва да напишете etc init d open SSH тире сървър и след това това, което пишете обикновено е старт. Така. На Fedora-та няма да търне, защото имам вече стартирана функция в слаба лънка, така че не, по принцип трябва да се стартира така демото. Стопа е с на мястото на старт слагате стоп, рестарт имате там, ето и опциите. Тези опции, тук е така, старт, стоп, рестарт, револ, фолс, револ, кондишнъл рестарт, трай рестарт и статус. Ще ги разгледам на главно. Статус ви казва дали в момента SSH сървър ви ранен или не. След това имате трай рестарт. Ще се опитаме да видим дали ще може да го рестартираме. Ако не можем поради конфигурационна грешка примерно, няма да го рестартираме. Което е много удобно. След това е кондишнъл рестарт. Тук ще изложа, никога не съм го ползвал, съответно не си спомням какво беше. False Revolt няма значение дали е с момента получаваме някаква грешка, лодник. Тя може да не е фатална грешка, някакъв лодник. Ще се пробваме да релодим конфигурацията. Revolt показва релодни конфигурацията, ама само ако всичко е 6. Restart очевидно и стоп, restart и стоп се ясно. Така. Нещо друго. Да погледнем.
само да погледна тук. Така. Ала, малко опции на SSH и SSP командите, които ми показват. Тук разгледахме само конфигурации на сервиса SSH, на демо SSH и на клиента SSH, но не съм ми показвал как да се направи ключ тия неща. Така че дайте ми ги само. И ще ви покажа как стават тия неща. Така. В тази директория имаме само това конфиг. Изтриваме в момента. И ssh keygen се казва командата. С третия help може да видите какви са и опциите по принцип. Доста опции. Ние обаче се възползваме само от няколко от тях. Тирета rsr, за да му кажем, че искаме rsr ключ. -b, за да му кажем колко бита искаме да е този ключ. Сега за по-бързо ще го направим 1024, защото иначе като направим 4096, може да се наложи да почакаме малко да се изгенерира този ключ. Както казах, тук трябва да сложите 4096. Така, сега трябва при генерацията да запишем този ключ някъде. Ако го натисна така Enter, забележете, че то ще ми каже, че иска да запише този файл, този ключ, който се изгенерира, върху моя стандартен RSR ключ. Не е много удачно. Поради тази причина ще му кажа dive-f, гледаме ето е тук, output файл, и ще му кажа, че искам да е тук. Сега то ме пита за парола. Сега, за да не стане някакъв сакатук, тук нямаме SSH директория, правим SSH директорията, влизаме в нея, няма нищо, излизаме от нея. SSH keygen -rsr-p1024, Enter. Виждате файл, който ще бъде създаден, home-rails.ssh-id-rsr. Секунда за по-лесно, за да може да виждате, ще го направя така. Тъй като и не трябва да се виждат нови редове. В този файл ще го направим. Enter натискам само тук, нищо не натискам, нищо друго. Това направи ключ, който е без парола. В момента този ключ се намира в SSH директорията. Ето го този ключ, който направихме. Ако аз искам да го направя в друга директория, makdir-rsr, тук ако сложа -f-id-rsr, направя същото нещо. Забележете, че в текущата директория, аз се намирам в home-rails-lsr, в текущата директория имам id-rsr, md5-sum, id-rsr-звезда, и т.е. нека да го направим така, -lsr, id-rsr и -ssh. Сега виждате, че реално md5-сумите тук са различни. Т.е. това са различни файлове, доказвам, че това са различни файлове, не са по някакъв начин related. Така, сега... Enter, да. Така, сега, ако искам да се авторизирам с този ключ някъде, трябва да катна публичния ключ, примерно ето този публичен ключ. Само да видим, ето SSH имам в момента пуснато SSH, имам SSH. И ще добавя на моя потребител и ssh authorized keys, ето е тук и така, ще добавя още един ключ. И той ще бъде този, който е id-rsr-pub. Забележете в home-lsr директорията. Ето го е този key. Слагам го тук, записвам ssh, но искам хакна. Секунда, може ли да... Това беше Rails ключа. Коментирам го в момента и hackman at localhost. Yes. Питаме за парола. Не знам паролата. Не стана работа. Сега ако искам да използвам s3-f-files. Така, забележете сега кой файл се опитва да отвори моя SSH. Първо id-dsa, после id-ec-dsa, после id-ed, е тая elliptic curve. Това са ключовете, които е опитал да отвори. Ето тук нагоре.
Това са файлове, които се опитал да отвори моя SSH клиент. Но, както казахме, ние се намираме в друга директория, не сме в точка SSH. Трябва да му дадем по някакъв начин да използва коректния key. Съответно, какво може да направим? Да си направим config, в който да му кажем host localhost. Localhost. Да му кажем identity file. Lsa, id, lsa. Най така. Сега вече, като направим така, секунда нагоре, ето и тук е така, се опитал да отвори тези файлове, както виждате. Обаче, все още, както виждате, ниска парола, което не е очакван резултат. Съответно, т.е. очакван резултат, извинете. Сега вече добавихме тук ключа, да скоментирам го този ключ, записваме го това нещо. Логна се без парола. Ама не ме попита и за парола на ключа. Сега нека да изтрием този ключ от тук. И да генерираме друг ключ. Изтриваме и тия файлове. Празна е директорията. С какви gen-vsa-p1024-f-id-vsa. Enter. И ще му сложим някаква лесна парола. Така. Сега катваме id-vsa. Преди да го добавим този ключ, отново ще се сечнем на машината. Както виждате, иска парола. Съответно, сега добавяме новия ни SSH ключ, който направихме. И му казваме отново SSH. И веднага ни поиска паролата, вижте за кой ключ. Home Rails, LSA, ID LSA. Като напиша паролата и се логва. Така, независимо дали някой е взел моя ключ, ако паролата на моя ключ е достатъчно силна, ми да си го взима този ключ, да си прави там някакви неща с него. Аз през това време мога да си го сменя и пей сърце, фърчи гъс. Така, до тук беше с... Ама сега всеки път, като се логвам, ми трябва да си напиша паролата, което ми е малко досадно. Съответно, ще стартирам другата команда, SSH Agent. SSH Agent, за да мога да го ползвам, той ми казва, че трябва и тия неща да си ги шибна в шела. Сложих си ги, експорт, и вече имам SSH Agent PIT и SSH Agent Socket. Това тук е реално файлчето, на което работи SSH Agent. Сега, SSH Agent-L ви... с HDD-L, извинете. Така, SSH ADD-L ви казва, че нямате в момента в SSH Agent-а нищо. SSH ADD командата се използва да добавяте или премахвате изненадващо ключове от SSH Agent-а. Ето ги опциите, -L за лист, както видяхте, а -D за изтриване на един ключ, -главно D за изтриване на всички. Така, нека да направим следното нещо с HDD. Забележете, че тук трябва да подадете файл. Аз ще му дам ID LSA. Така, то ще ме пита за паролата на този ключ. Ето е паролата. С HDD-L. И сега вече имаме, това тук се нарича fingerprint на нашия ключ. Това е реално SHA-256 върху текста от този ключ. И това нещо, този fingerprint ни казва, че това е ключа, който ние сме заредили. Сега като направя SSH localhost и да ме пита за парола. Така, това е много хубаво, обаче аз ако направя тук sub-rails и ако направя с hackman at localhost и пак ме пита за парола. И колко досадно. Така, в случая, писах secret agent, ако тук трябва да сложим Linux, така. Виждаме, че това е agent-а на Rails user, а това е agent-а, реално даже имам два agent-а стартирани тук, за Hackman user. Този agent в момента не е експознат, експорт, е тук, е така, нямаме SSH опциите. Ето е, не е тук, експорт. Нямаме, ето е тези две неща. Сега само взимам ги, слагам ги. SSH, всичко 6.
Така, автоматизацията, която ще ви дам в GitHub, просто всеки път веднъж, като имате тези две опции, SSH Agent Pit и SSH OutSocket, на всеки нов shell ви ги използва автоматично, за да няма нужда да си пишете паролите. Така, сега, ако искате, мога да ви демонстрирам това с трите ключа. Искате ли? Трите ключа и Max Address. Добре, с Keygen 5, 24, 3, 4. Е, че бързо ги генерираме тия ключета. Така, сега. С HDD-L ще направим D-L. Да, и то казва, че този ключ, който съществува тук, не е ключа, дето съм заредил. Защото вижте, тук е IDRSA, обаче кой от двата IDRSA беше, но не така. Съответно и тук му казваме L IDRSA. А не L, D, бе. Няма нужда от L. Така. SSH, ADD, L. Вече няма нищо. И сега добавяме първо SSH, ADD, ID, RSA, 2, RSA, 3, RSA, 4, SSH, ADD, L. Вижте, сега имаме тези три ключа. И сега ще добавим последно този, който ни иска парола. Сега разлогваме се. Тоест не е тук, не е SSH, хакна. Секунда, видите се с хърта, фикс, макс. Така са. Добре, секунда, само ще направим тренда. Айде да са. Останах само тия. Киген 5. Схадата 5. И да са 5. Така. И сега попадаме пак само този. И сега ми трябва да се щупи. Е! Добре, ще го направим, две ще го стартираме. Така. Сега излизаме тук. Е, как пък не мога да направим? Това глупо съм направил. Поспом. Ма то не го пробва първи, втори, трети. Бре, нищо съм направил, но това е SSH. За да не му работи Max Address. Ми не знам защо не се получава така. Добре, нека да направим по друг начин. С хър... Не. Unset с хър... Set с Agent Sock Export. Така. Сега... А още ти е от? Да. Да, не знае защо. Config. Правилно са добавени. SSH. Така, too many authentication failures. Сега какво направих? Да обясня. В конфигър
бяхме сложили хост, локал хост, identity файла да бъде home, наклона на лоса, наклона на IDSR файла. Този файл е заведен и последен в SSH agent-а. Обаче, въпреки че е последен, SSH agent-а вижда, че това е файл, който трябва да използваме за този хост и предава директно този ключ нататък. Сега махнахме това нещо. SSH agent-а се използва, т.е. заведли сме в него ключовете. Той се опитва първи ключ, втори ключ, трети ключ, четвърти ключ и така нататък. Запомнете, че оставихме два аутлета, съответно, нека да видим да едитна пак това да го направим на 3 и да го рестартирам. Така. Сега след като го рестартирах, пускам отново и това пак казва too many authentication failures. Нека да го видим това в лога. Имаме един, втори фейлер, трети фейлер. И му казваме, дисконектваме от този човек. Не е така. Сега с HDD-L, с HDD-D, ID, DSA, 5. Виждаме, че сега в момента са 4. Пробваме пак, той ни казва too many authentication failures. Изтриваме и четвъртия с HDD-L. Виждаме, че в момента са 3. Логнахме се. Това е, което ви обяснях, като използвате Max Trice, имате този неприятен бък, който повечето хора бих казал, че е бък, а то е, грешката е вярна. Too many authentication failures. Ние много пъти сме го имали този проблем, защото ползваме повече от един ключ колегите и е неприятно и се налагаше на някакъв машин, даже да дигнем Max Retries до момента, в който не измислихме някакъв по-смислен механизъм, чрез който да се логваме. Но конфизите по този начин наистина дефинират много готин начин за конектване към различни машини. И сега е тук е така, ако дойме SSH config. Но от интересните неща е, че може вие тук да използвате, примерно ако всичките машини започват с хостнейма им започва с P, тези, които искате да използвате определен key за тях, можете да направите P звезда, и тук е така, и identity файла вече да ви бъде в VSA, P долна ID VSA. Разбирате ли? И за всяка една група от сървъри, базирана на хостнейма, можете, ако можете да си разцепите хостнеймите по такъв готин начин, можете да използвате различен ключ, който като ви е зареден, ще и 50 ключа да имате в Autodesk Keys, в SSH Agent-а, реално ще бъде избран правилния. Вие тук шепнете на Agent-а, кое е правилното нещо. Така, това е SSH клиента. Сега няколко опции, които ви трябват. Нека да пуснем сега ви SSH ETC с HD config. Да сменим порта тук на... Само да видя някъде... Не, няма го, добре. Порта да го сменим на примерно на 1.4. Сменяме го, рестартираме и му казваме ОК. Искаме да се... Само е лодна да свърши работа. За някои неща е лодна да свърши работа, за неща като порта няма да свърши работа. Така е. Или за Listen също няма да свърши работа. Така. Сега се логваме, то ми каза Connection Refused, защото нашия SSH не слуша на 22 порт. Net start, MPT, grep с H и виждаме, че SSH демона слуша на всички IPv4 адреси, на всички IPv6 адреси, обаче на порт 1.4. Ако искаме да се логнем, трябва да му продадем тире P на 2.4. Така. Сега вече ни логна с нашия ключ, изискане парола и ни логна с нашия ключ на тази машина. На този порт. Ние можем да направим в SSH, config и тук да му кажем hello, ма... Това ще го махнем. Така. Тук можем да му кажем порт 1.4 и сега оп, без порта. И готово. Между другото, ако му сложим от портата на FIFA, тогава няма да се водиш от цяло рай на мен. В директорията на юзера. Ако в директорията на юзера сложа какво? Т.е. в SSH е тук. Config. Какво искаш да сложа?
Да, автоматично получаваме същия резултат, защото ние казваме от конфига. Освен ако излично и тук да му кажеш сега 1024, при което вече ще лога. Логично е, защото конфига оверрайтва неща, които са дефолт. Така. Сега, следващото нещо е, то много хубаво обаче трябва да ти прилича неща като git. Ако имате git репозитори на този RSH сервер, който в момента слуша на 1234 под, реално git като използвате SSH да клонирате, да пушвате към него, използва този конфиг. И ако в този конфиг за този хост не сте сложили под 1234, git няма ви работи. И ще ви кажа, че може да се вържи към този сервер, защото пот е грешен. Само, че няма да ви казва, че защото пот е грешен, ще ви дава една неприятна грешка Connection Refused, която е много красноречива за вас, когато не знаете, че другия сервер е на друг пот. Трябва да се усетите, че другия сервер слуша на друг пот и вие да се конфигнете в tilda.ssh в конфиг файла да сложите хост за този сервер под еди кой си, за да ви работи това нещо. Разбирате ли? Абсолютно същия каос, ако имате различен identity файл, различен key за този сервер, трябва това нещо да го сложите там. Сега, разликата. SCP командата ни видяхте, че използваме -p, малко p опцията, за да се логнем с под на отсещата машина с SSH командата. SCP командата е като нормалната CP команда на Linux Unix. Тоест имате source и дестинация на файл. И съответно, само с HADDTVL. Къде си оставихме environment-ите? Get agent. Така. Само да го трепя това да го пусна отново с agent. Така. Имаме си го вече с HADDTVL. Лъса, айди лъса, така. Така, така, в момента това не ме лога. SCP, някакъв файл. Добре, SCP е медно в на User Hackman, localhost. Това нещо не случи нищо. Защо? Казахме source и казахме дестинация. Забележете каква е дестинацията. Файлът е същия. MM1 е реално, т.е. нека да запишем нещо в MM1. Примерно ето е това в MM1. Време на този файл. Да пуснем SCP първо. Това е много честа грешка, която се допуска. KTMM1. Реално, ние не сме му дали ремонт машина. Ремонт машина ще стане, когато му дадем двоеточие. Това вече е адрес на машина и ние искаме на отсечната машина в някаква директория. Когато не продадем никаква директория, то приема, че това е тил на директорията, т.е. home folder. Нека да видим тук имаме ли mm1. mm1. Те. Вече нямаме mm1. Така. Копираме mm1, не става да копираме. И казваме, то също като на SCP. Не става работа. Проблема е, че на SCP параметър е с главното. Това никога не съм го разбирал. Супер досадно ми е, че параметрите са различни, но влизаме в положението на хората, заварено положение. Сега имаме MM1, MM1, ето и тук е така. Да се рада. Този е файл. Някои хора биха казали, ми добре, аз не мога да кажа MM1, че се намира. Искам да направя следното нещо. Примерно, Rails, localhost mm1, искам да се копира на Rails at localhost 2, на Hackman at localhost 2. Това е много често нещо, request с многократно реквестено в SSH mail адресата. Реално вашата машина да се вържи на първата localhost, да вземе профайла mm1, да минете с нея на профайла, да се вържи на втората машина и да го изпрати. Не това не е имплементирано, защото реално това са две сетски компанти. Едната трябва да се копира от тази машина на вашата машина и втората от вашата машина на другата. И затова се смята, че вие трябва да изпълните тия две команди, а не да направите някаква такава магия, без да знаете какво точно копирате, откъде го копирате, на къде го копирате.
Моля въпрос. Това, за да има някаква доморност на комуната, ли направим просто за да има по-голяма яснота? За да има по-голяма яснота, защото такива магазини може да направиш. Едно от интересните неща е, че правиш се цепа. Нека да видим пак рут. Така. Отново копираме MM1 на същото място. Само че... Да. Така. Грешки така. Не се вижда просто какво се случва. Това, което виждаме е connection от localhost от този код към localhost на този код. Постпълно public key, accepted public key, user child с ей какво си, команда на някоя се е стартирала, не знам каква е команда, close the connection, receive disconnect, disconnect. Копирахме файла почти. Дори не знаем откъде е дошъл това файл в момента, не, ако това не е тази машина. За да има audit trail някакъв смисъл, не може да се цъпъти просто да вземе една машина и да отвърне на друга машина. Трябва да бъде пълна на твоята машина, за да знаеш, че това е дошло оттам. По принцип може да използваш и други механизми за прехвърляне на файла. Но СЦП, основната ми идея е да купират машина, машина B, като трябва да е една машина. Не, това е основното нещо. Ако те интересува повече за Flame, потърси в OpenSSH main test, за защо не може да го купира машина A или машина B, те с машина C. Да, там има сигурно много повече доводи от моите. Някакви други въпроси нямате. Добре, следващия път ще направя само демото с форвардинга за хикса и за TCP форвардинга, защото не съм готов, не си ги направя нещата. И напомням, това е от 7 часа лекцията.